Уважаеми зрители, в моята изключително дълга журналистическа практика, която е повече от 40 години, аз съм правил какви ли не фокуси, гимнастики и абсурдни изпълнения, но това, което направихме в събота, мисля, че трябва да влезе във всички учебници по телевизионна журналистика. Евроком, без нито един репортер, без нито една камера, осъществи 4 часа директно излъчване от дадено събитие. Ето това е ситуацията и благодарение най-вече на доброволната помощ на сумата наши хора. Един от най-дейните наши доброволни или по-скоро поневоля репортери беше Константин Бачийски, човека, който най-яростно до сега винаги се опълчвал на кметските своеволия, на своеволията на Общинския съвет, който беше и там в тия драматични минути. Сега обаче е тук, в нашето студио, защото той заедно с група приятели вчера донесоха знамето, което е захвърлено от мутрите на НСО в храстите. Коце, първо да се върнем към тия кадри, коментирай тия кадри, появата на кмета Димитър Николов, след като викаха по него еди какъв си раст и така нататък, пред общината, мафия, какво ли не. Коментирай как сега ги преживяваш тия. Да. Първо се извинявам, че съм леко прегракнал така. От Росенец. Прегракнахме, изгоряхме и така нататък. То от кадрите се вижда как народа, каква е народната любов, как народа така. Посреща кмета. Просто трябва има думи, които може би не са за ефир. Хората знаят кой е виновника. Тази докладна записка за даване на пътя към сараите е внесена лично от кмета Димитър Николов. Това е едно това събитие, както видяхме, вдигна хиляди хора на Росенец, вдигна цялата държава. В държавата има две събития, които са катализатори, които изкараха хората на улицата. Едното беше влизането в президентството, другото беше докладната записка за даването на публичния общински път в частни ръце и той път, който водеше към сараите. И понеже хората там, хилядите хора, които бяха, знаят кой е виновника за това нещо. Затова хората го посрещат, кметът по такъв начин, че беше необходимо той да бъде заограден от полицаи. И полицаите го предвижиха и го изкараха зад полицейския кордон от страната на ДПС. Признай си, не те ли беше страх, че може да стане някаква страшна патаклема на етническа основа? Честно да ви кажа, имах такива притеснения. Затова в първия момент, още който пробихме полицейския кордон, отидах при кмета на общината и му казах така и така, трябва да направим нещо, защото напрежението ескалира неимоверно. Нали? Нямам интерес от конфликт етнически. Той така беше, видимо, нали, доста притеснен. Каза, ма какво да направим? Той не може да направим нищо. Аз казах, можем. Хората, напрежението е голямо, защото хората са дошли с искане да стигнат до плажа, право, което има всеки един български гражданин. И докато тези хора не стигнат до плажа, напрежението няма да падне. Той ме попита, добре, как да направим, като там път е ангажиран от привърженци на ДПС. И аз казах, не е необходимо да ползваме този път. Може да направим обходен път, в който хората да се предвижат, да стигнат до плажа, да падне напрежението. Тази идея беше възприета с началника на полицията, който е в Бургас. Коментирахме го и се създаде алтернативен път, в който хората стигнаха до брега и както се видя на брега, двете тълпите се смесиха, тези хора, които ги бяха докарали от ДПС, се смесиха с протестиращите и се видя, че няма абсолютно никакво етническо напрежение. Даже може да се каже, че хората пяха заедно, пяхме химна заедно. Между другото, много тези хора, които бяха в Росенец, докарани с автобусите от ДПС, много от тях не знаеха за какво са там. Аз питахме хора, викам, за какво са тук, един човек каза ми, и ние не знаем за какво сме, нали, това говоря от ДПС. Други хора казаха, че по задължение са ги докарали, защото от работа би ги организирали, казват, ние сме в малка община, няма как да не отреагирам, защото могат да уволнят. Тоест, някои от тези хора бяха по принуда. Някои от тези хора. Тоест, може би сравнително малка част от тези хора са били по убеждение там, голяма част от тях са били по принуда, вероятно. Стана ли ясно на кого беше идиотската заповед да бъдат допусни хората от ДПС до сараите, а пък другите да бъдат държани на оградата? Откъде е заповедта, не мога да кажа, но
гледайки, че как се случи нещата в България, няма да се очуди, ако тази заповед идва от хора, които обитават тези сарай. Нали, много странно беше поведението на полицията, тъй като полицията спираше протестиращите да се придвижва под предлог, че не иска да се смесват двете тълби. Да. А през цялото време ние бяхме смесени, тъй като пътя е един. Да. И привържените на ДПС, които бяха закъснели, бяха при нас, те минаха покрай нас. Толкова нещо имаше някакво напрежение, ще стане преди полицейския кордон. Те минаха между протестиращите, стигаха до полицейския кордон и бяха допуснати да преминават, понеже имаха отличителни знаци, шапки на ДПС, тениски на Делян Пеевски. Между другото, наш привърженик, като сложи една шапка, се оказа, че беше допуснат. Да, последствие се върна, нали, и каза, исках да проверя да за какво става въпрос. Ние направихме скандал как тези хора се допускат, когато имат шапки и тениски. Ние защо не се допуснах? Се допускаме, спряха да ги пускат с шапки и тениски, почнаха с лични карти. С личните карти, обаче, с моята лична карта аз не успях да мина, но привържените на ДПС минаваха, може би заради имената или заради районите, от които идват. Един наш колега по майтапи с полицаите каза, ама тяхните лични карти не са кредитни, че успяват да минат, нали, в кръга на майтапа. Но полицията стриктно ограничаваше достъпа на протестиращите да се приближат към плажа, а под предлог, както казах още веднъж, че да не стане етническо напрежение, а през цялото време бяхме смесени и хората минаха покрай нас. Кажи ми другото, за една седмица, откакто са тия събития, каква е промената в бургаската атмосфера като отношение към кмет и община и така нататък? Да, има протести, всяка вечер, даже мога да излъчите кадри да видите. Първоначално медиите, големите медии ни отразяваха протести в Бургас, вече се разбра, че цялата страна има и почнаха да ги отразяват, но първите дни се оказа огромен протест. Аз такъв протест не бях виждал деня, в който беше на парк Росенец, след като приключи всичко там. Отидахме в Бургас и пред общината направихме огромен протест. Може би най-големият протест от години насам, който се случва в Бургас. Хората излязоха на улицата, тези протести и сега продължават. Настроението на хората че вече е дошло време за промяна. Хората казват, стига безобразие, вие сте до тук. Не може това нещо да продължава. Аз се радвам, че много българи, то не само в Бургас, ми в цяла България са по улиците, много от българите се събудиха от мъртвешки сън и разбраха, че силата, енергията, която имат, с тази енергия могат да сменят всяко едно правителство или всеки един управляващ. По Карлоса Росенец, какво следва тук нататък? В юридически план? Да, ние продължаваме борбата. Има заведени две дела. Едното е срещу решението на Общинския съвет в частта си за даване на пътя, директуването от публична общинска собственост и даването му в частни ръце. Има едно дело. Второто се обжава ПУПа. Между другото, има заведени сигнали до прокуратурата и прокуратурата неглижираше дълго време и не искаше да разгледа тези дела. Чета вчера, че това е обявено за незаконно пристанището Кей, там някакви такива. Ето, аз там не знам нещо законно. Тоест, плюс помощни предстройки 3 или 4, нещо такова. Ами да, този Кей тук, между другото, който в момента показвате, е построен последните години. Това ви може да се види, как го е нямало. Mm-hmm. Но по документи от тази година се е направен констативен отранък, че е направен, който казва, че Кей през 80-те години бил построен още и затова няма документи. Един вид да има тръгват по процедура, само че е търпим, че има търпимост този Кей. Там има явно доста безобразие. Вярно, че все още се води за строителен обект Сарае. Вероятно да, защото след като протестите приключиха и хората се заминаха, аз на следващия ден отидах пак отново, в неделя след протестите. Да. Отново бях там, тъй като хората с автобуси, те се заминават и протестиращите страната се заминават, но ние сме местни и мога да ходим там всеки ден и по всяко време. Оказва, че бариерата вече няма, но няколко стотин метър по-надолу има ограда. Първоначално тази ограда, тя препречва общинския път, аз не бях допуснат. Охраната ми каза, не можеш да влезти, легитимира се като в качество на общински съветник. И тъй като имам служебни задължения, там правя докладна записка нова, исках да бъда допуснат. Казаха ми, чакайте малко. 15 минути чакахме, като питах какво се случва, те ми казаха, чакаме полицията да дойде. И аз казах, много хубаво, че сте извикали, защото ако не чешахме да я викаме ни, но в интерес наистина полиция не дойде. В края на краищата бяхме допуснати да влезем, нямаше, явно да си промениха мнението, допуснаха, това е истината, че не допуснаха, но ограда наистина имаше.
която ограничаваше достъпа. В момента работим по казуса тази ограда бъде тя премахната, за да могат хората свободно да ходят. И искаме да направим едни стълби, които от пътя, който е общински и граничи с държава, не могат да се направят едни стълбички, да може хората да ходят свободно на плажа, а не да се налага да обикалят през Драки по 500 метра и там по половин километър отстрани. Да, добър ден пак. Пак отново Мария Капон, този път обаче тя е паркирала край магистрала, защото иска да зададе няколко въпроса на общинския съветник. Слушаме те, Мария. Здравейте. Здравейте. Много от нещата, които бяха пуснати за Росенец, не е ясно, вие имате достъп до информация, защото ако това наистина се окаже, че е строителен обект, първият въпрос е, на строителен обект не се плащат местни данъци и такси. Вие може да проверите като общински съветник каква е стойността на местните данъци и такси, която се заплаща. И ако няма заплащане, защо не е направена комисия, която да констатира, както констатираха всички телевизии, че това е завършен обект, а не строителен обект. И тогава реално може да бъде подведен кмета за безстопанственост. Това казвам, това са въпроси, които са важни, защото големият въпрос не е само има ли достъп, няма ли достъп и какво е, а какво е отношението на местната власт и връзките на местната власт с един обект, който е направен там. Разбира се, много са въпросите и за самия Кей, но те не са към вас, те са към други институции. Ясно. Знае ли се статута на обекта, Коце? Аз съм събрал доста документи за този обект, нали, покрай пъти, като почнах да ровя. Но там те се състоят няколко отделни сгради. Нали, са водят, че имат няколко отделни сгради, които са с различен статут. Този въпрос, дали се плащат данъци, аз в момента не мога да отговоря, но ще го проверя, обещавам. Така че ще го информирам през следващото си посещение. В момента обследваме от юридическа гледна точка статута на този обект. Да, всички хора видяха, че този обект е завършен, но наистина е много. Това е добра идея да проверим дали се плащат данъци и дали има въвеждане в експлоатация, дали има удостоверение въвеждане в експлоатация. Аз мога да ви кажа, че в много случаи, при много знакови обекти, общината или не събира данъци, нали, прямо мога да кажа случай с стадион Нефтохимик, който беше се управлял с Property Management, фирма, която в публичното пространство се свърза с Митко Събев. Когато покрай един случай, там един сблъсък покрай стадион Черноморец направих обследване, се оказа, че фирмата, която стопанисва стадион Нефтохимик, се оказа, че не беше плащала данъци 5-6-7 години, може би. Имаше натрупани 711 000 лева вземания, които общината по никакъв начин не събираше. И когато питах местни данъци и такси, защо не са... Това показва отношението не само към Доган, ами към други големи данокоплатци, когато попитах... Само да кажа, местните данъци и такси, дали се събират или не, въпросът е дали са дължими. От момента, в който е въведена в експлоатация един обект, точно те са дължими и има определена стойност, разбира се, определена и от общинския съвет, за която те са дължими. Ако това се води строителен обект, и това е вашата задача, и аз ви благодаря, че вие поемате, е да се изиска от кмета да направи комисия, защото да се чака някой друг да направи акт 16, няма нужда. А може да организира самия кмет това, и въпросът е да видите от кога това не е направено, ако се окаже, че не се начисляват въобще местни данъци и такси и това е строителен обект. Да, всъщност, вие с достъпа си може да пуснете и питане в Общинския съвет, писмено, разбира се, и устно, но можете да имате и достъп до цялата тази информация. Точно така. Аз това нещо ще го направя, но реално дори да не е въведен в експлоатация, според промените в закона, ако е минало 2 години от акт 14, обекта се начислява данъци. Добре, Коце, ще го допроверим. Само последно, кажи ми, какво се на вчера, как предадохте знамето? Ами, две бургаски момчета. Така. Две бургаски момчета, които първи слязаха на брега, спасиха поругания български флаг, който всички видяхме от дебаркирането седмица по-рано.
Този флаг, това знаме, е символ на обединението на българския народ и символ на отвоюването на този бряг от беззаконието. Така че от Бургас тръгна цяла колона от коли, които се присъединиха към протеста в София. Както цяла България дойде на Росен, за да помогне, така хора от Бургас и от другите градове отидаха на протеста, за да помогнат. И този флаг е символ на, може да кажа, че е символ на протеста. Ясно. Окей. Добре. Благодаря. Чакаме с следващата информация. Плаща ли някой някакви данъци? Кой какво се води, като какъв се води този фамозен обект, този сарай там, край това дивно, красиво черноморско местенце?